Ето снима сега. Хьоре, ще те заведа сега на Орлово око. И каката е, тя е тук. И тя беше там и не се оплаши, не се накъка и да аз не се накъках. Да видим ти. Айде! Е така да придобиеш представа горе-долу на каква височина сме и къде сме. Това е рампата. Дълга е 20 метра. Надморската височина е 1350 метра. Строена е май 2009. И според табелката тук има товаропоносимост 3 тона. Което значи, че майката на Пек може да се качи без проблеми. Айде да отидем сега да видиш какво се вижда оттам. Ето така. Ето това изгледа от едната рампа, която е в дясно. Ето как е отляво. Ето е рампата. Като го гледаш през фотоапарата е доста по-лесно да си ходи по тази рампа. Ето насам това е. Ето насам. Ето ми краката. Ето наобратно какво е. Ето те маха. Как е фокусирал? На максимално наблизо или максимално далече? А в момента как е? Максимално наблизо ли снима? Толкова беше. Как се спира, Чочо?